дошли в света на зърнените борси. Чуйте професионален пазарен анализ и прогнози. Това е рубриката на AgriBG с анализатора Боян Иванов. Здравейте! Вие сте с рубриката на AgriBG, динамика на зърнените борси. Днес ще хвърлим повече светлина върху структурата на зърнените пазари, върху типовете сделки и факторите, които вдъхват живот на тази система. Опитът от практиката ми показва, че термини като spot, futures, forward са познати, но използвани някак механично. И точно за това днес ще се опитам да направя едно общо представяне на тяхното значение. Фермерите работят главно на спот и на форвардни пазари, именно защото там се прехвърля собствеността върху стоките. По дефиниция, спот цената е стойността на дадена стока, валута или някакъв финансов инструмент за незабавна доставка и плащане. Това е цената, на която актива, в случая зърното, може да бъде закупено или продадено незабавно. Спот цената е важен показател за текущото състояние на пазара и се използва като референтна точка при извършване на сделки. Пример, фермер, който решава да продаде своята пшеница, я достава на местен търговец, претегля те, оценява те и в крайна сметка фермерът си получава заплащането още в същия ден. Преди реално да се достави зърното, той не знае точно каква ще бъде цената, въпреки че може да види тарифите, платени за стандартните класове през този ден. Но повечето фермери напускат веригата именно на този етап. Форвардните договори, познати още у нас като така наречените сделки на зелено, добавят времево измерение към паричните пазари. Подобно на паричния, на спот договор, форвардния определя местоположение, качество и сума. Но собствеността върху стоката не се прехвърля с подписване на договора. По-скоро форвардния договор определя трансфера някъде в бъдещето, въпреки че цената е установена на конкретната дата на сключване на договора. Естествено, форвардните договори позволяват да бъдат сключени на някаква базисна цена, като цената в момента вече на продажба се установява по-късно и се сверява чрез фьючерсните сделки. Такива договори са широко използвани в износа и вноса на стоки, тъй като физическото движение отнема време. В допълнение, те се използват от преработватели, мелници, маслобойни, за да могат да си гарантират непрекъснато снабдяване в техните производства. Въпреки всичко казано до тук, трябва да кажем, че форвардните договори по своето естество остават неликвидни. Конкретното количество, качество и местоположение е малко вероятно да бъдат привлекателни за друг потенциален купувач или продавач. Следователно, би било много трудно да се търгува форварден ангажимент, ако пазарните условия се променят и купувача по една или друга причина не се нуждае от тази стока вече. Фьючерсните договори, те надграждат. Пак по дефиниция, те са стандартизирани форвардни договори, които се търгуват на форвардни, на фьючерсни пазари. Каква е разликата? Ами разликата е, че при тях потенциалните месеци, дати за доставка, всичко е посочено. Единственото, което остава елемент на договаряне, това е цената. Пазарът на фьючерси е широко отворен за конкурентни покупко-продажби, като по този начин той се противопоставя на монопола, на която и да е фирма, група или друга структура, за разлика от физическите пазари. Ето защо фьючерсните пазари на селскостопански продукти в световен мащаб се превърнаха в еталон. Основни пазари за определяне на базисната цена на зърното.
Спот и форвардните сделки до голяма степен остават подвластни на фьючерсните, като се вземат предвид разликите във времето, мястото и качеството. Именно благодарение на фьючерсните пазари, форвардните транзакции с по-дълъг времеви хоризонт могат да бъдат подписани моментално. Производителите на пшеница, например, могат да видят оферта на фьючерсите, на фьючерсни цени и много бързо да продадат на определена цена реколта, която дори още не е ужъната или дори не е засята. Както вече споменах, фьючерсните договори се търгуват на борси и ето това ги прави високо ликвидни. За разлика от тях, форвардните договори са двустранни най-често между две страни. Това може да направи почти невъзможно прехвърлянето на собствеността на трета страна при определени положения, дори тя да е съгласна с всички персонализирани условия. Но тази стандартизация не винаги е лоша за купувача, докато фьючерсните договори обикновено изискват от участниците да обявят определен марш за покриване на потенциални загуби, то форвардните договори не изискват това, не е задължително условие. Вместо това двете страни спокойно могат да излязат с едно конкретно кредитно споразумение и да действат. Така, не на последно място, фьючерсните договори обикновено се уреждат в брой. Рядко се случва физическа доставка на зърното, докато при форвардните договори те по-често завършват, включват физическа доставка, което пък може да създаде допълнителни логистични и финансови рискове. Така или иначе, всеки един модел има своите плюсове и минуси, но като цяло хеджирането с фьючерси може да помогне на бъдещия купувач или продавач, предпазвайки го от неблагоприятните движения на пазарите. Хеджирането с фьючери помага да се определи един приблизителен ценови диапазон месеци преди реалната физическа покупка или продажба. И това е възможно именно защото паричните и фьючерсните пазари са склонни да се движат в тандем и печалбите от единия пазар биха могли да компенсират загубите на друг. Но след като разгледахме различните типове сделки, идва време да хвърлим светлина и върху онези фактори, които поддържат динамиката. Обичайният въпрос е, ще има ли цена? Ами, за съжаление, отговор никога не е еднозначен. Цена винаги има. Въпросът е какво определя нейния размер. За някои определяща е думата на търговеца в региона. Други намират връзка с наличието на кораби по пристанищата. Трети са на мнение, че държавната намеса оказва решаващо влияние. Четвърти виждат корелация с климата. Пети гледат към Черноморски регион, Европейски съюз. Шести към борси, долар, петрол и така нататък. Безспорно, всички тези фактори оказват влияние, но би било погрешно да ги разглеждаме като самостоятелни единици. Те са взаимно свързани и зависят едни от други, а влиянието им върху пазара е синергично. Зърнените запаси са един от тези механизми. И какво сте? Зърнените запаси са наложени като модел в всяка държава и действат като буфер между производители и потребители на зърно. Обикновено понижението на запасите се случва, ако търсенето се увеличи по-бързо от предлагането, което води до по-високи цени на продукцията. Падащите нива на запасите обаче могат да направят пазара така по-уязвим от непредвидено прекъсване на предлагането или пък внезапно нарастване на търсенето. Така или иначе, ние в момента се намираме в обратната ситуация. Световните нива на запасите продължават да стоят тревожно високи, подхранващи депресията на пазара.
Миналата седмица излезе доклада на USDA за сезон 2024-2025 година. И там пише, че световните запаси от пшеница в края на кампания 2024-2025 ще спаднат до 253 милиона. Нещо, с което търговците не са склонни да се съгласат на този етап. Но съгласни или не, до тогава има много време, а тези обеми ще продължат да тежат върху ценообразуването. Друг фактор представлява така наречената правителствена намеса. Като се има предвид, че пшеницата е един от най-важните източници на храна, то правителството и икономиките, както развиващите се, така и развитите, се стремят да контролират този пазар. Правителствата често прибягват до мита, вносни, износни, ограничават износа на основни храни, най-вече когато страха от вътрешен недостиг или високи цени е голям. Редица държави, в това число Турция, Русия, Китай, често налагат ограничения за износа на пшеница, за да поддържат вътрешните цени на по-ниско ниво и да осигурят достатъчна наличност в своите държави. Според класическата наука, такива действия влошават ситуацията на глобално ниво, защото те залагат на следната хипотеза. Колкото по-малко количество на пшеница има на световния пазар, то толкова цените растат нагоре. Така или иначе, глобалните събития през годините променят пазарите необратимо. Рецесията, безработицата, съответните парични политики, за които говорихме в миналото предаване, COVID-кризата, войната, те са куп причини има, които променят цените на пшеницата. Пример за изкривяване на пазара е наложеното в началото на 80-те години от американското правителство ембарго за износ и търговия с зърно и технологии със Съветския съюз в отговор на тогавашното им настъпление в Афганистан. Мярката, бидейки рестриктивна за Съветския съюз, ги накара те да се пренасочат към други пазари, като Турция и други дестинации. Години след това ембаргото падна, Съветския съюз се разпадна, но новосъздадените връзки си останаха. Така, времето ни напредва, но се изкушавам да ви покажа една интересна графика. Така, това е от Trading Economics. Показва тази графика движението на цените на пшеницата, откакто се води статистика, това е от 1977 година до ден днешен. Ясно можем да видим, че имаме няколко, четири по-специално, големи пик. Какво стои зад тези пикове? Първия голям пик, това е точно 80-те години, студената война. Втория, края на 90-те години и 6-7, азиатската криза. Третия е печалната 2008 година с световната финансова криза, завършила с фалита на Lehman Brothers. И последната, това е войната в Украина. Тоест, с други думи, фактори много, но зърното си остава политика. Политическите решения са тези, които в най-висока степен влияят на ценообразуването при пшеницата. Но тъй като за днес нашето време изтече, не пропускайте и следващите ни епизоди. Благодаря ви и до нови срещи!